ден продължава атаката на Хамас и отговорът на Израел. Коментар на бившия посланик на България в Израел Румяна Бъчварова. Здравейте, госпожо Бъчварова. Здравейте. Първо искам да ви попитам, държите ли връзка с ваши близки познати в Израел в момента? Какво ви разказвате? Да започнем от чисто човешката посока. Ами, хората са стреснати, объркани. Това, което видяха през последните седмици, надхвърли всякакви очаквания за възможен конфликт. Но това, което ми прави впечатление, че те се мобилизират и вече са доста така в тон с ситуацията, готови да се борят и да не се предават. От гледна точка на техните очаквания, това, което им споделя и властта в някакъв смисъл, пропускайки информация през медиите, вие, разбира се, ще кажете това, доколко е, може би, аналогично с начина, по който се комуникира тук в България между власт и граждани. Нямам представа дали има разлика. Но каква е тяхната нагласа? Какви са техните очаквания? Вярват ли, че тази война ще приключи или поне ще влезе в някакви мирни рамки? Първо, въпросът е какво следва в следващите 24 часа и следващите дни, защото днес е един много важен ден и аз се надявам той да бъде по-добър, отколкото очакваме. Хамас го обяви за ден на гнева и призова своите привърженици навсякъде по света да се противопоставят, да демонстрират, да се включат с атаки. От друга страна се планира в момента, вероятно е взето решение вече как да се отговори по същество на тази провокация, защото се очаква да има операция в Газа. Не случайно Израел призова 1 100 000 граждани на Газа да се придвижат в южна посока. И не е ясно доколко часа може да започне една такава операция и доколко всеобхватна ще бъде. Жителите на Израел очевидно са относително по-спокойни, защото въздушните удари от Газа са намалели. Не бяха толкова, колкото в първите часове на атаката. Но това не значи, че има успокоение. Информацията показва, че в различни точки на територията на Израел се извършват терористични актове или се предотвратяват. Има напрежение по северната граница. Ние сме съсредоточени върху събитията в Газа, което е естествено, защото там основният въпрос е какво ще се случи с заложниците на първо време. Но на практика из цялата страна има активни действия, които застрашават живота на гражданите. Доколко наистина стотиците заложници могат да забавят тази безпрецедентна, прогнозират, че ще бъде анализаторите, атака от страна на Израел. Атака, като казвам атака, имам предвид отговор на Израел. Доколко заложниците наистина биха забавили това да се случи? Те са важен фактор в преценката на ситуацията и може би на първо място, колкото е възможно повече човешки животи да бъдат спасени. Последните данни са за 162 заложника, които има в Газа. Не е ясно колко от тях все още са живи и това е един от съществените аргументи тогава, когато се преценява така размера на операцията и основните действия. Разбира се, трябва да се има предвид и нещо друго, че има много хуманитарни служители на ООН и други международни организации, които също са на територията на Газа и мирните жители, които очевидно Хамас използва като щит за военните си обекти и военните си действия, защото те призовават гражданите на Газа да не се подчинят на призива на Израел и да се опитат да се спасят в южна посока. И още нещо. Какъв е хода от тук нататък, госпожо Бъчварова? Има ли възможност да се водят мирни преговори? Има ли възможност международната общност така да се намести отново в така създавата се картина, за да може да се водят разговори между едната и другата страна? Чуваме какви са заявките от страна на новото правителство в Израел. Унищожение на Хамас.
То е военно правителство и то има за цел да проведе военната операция. Този конфликт не може да бъде разрешен без намесата на международната общност. Виждаме, че в момента тя е доста така раздвоена. Има защитници на Хамас, на палестинците, има, разбира се, държави и сили, които стоят на страната на Израел. Какво ще се случи сега е много трудно някой да каже със сигурност и след колко време това ще бъде възможно да има преговори. Няма друг начин от това да се договарят след военните условия в Газа, но истинското успокоение според мен може да дойде само тогава, когато има ясна алтернатива за досегашното състояние на конфликта и започнат преговори по нея. И още нещо като последен въпрос. Възползвам се от това, че се включвате в ефира ни и припомням на нашите зрители, че вие бяхте и вътрешен министър. Вероятно наблюдавате срещите, поредицата от срещи, които се провеждат сега тук в България през последните няколко дни. Един път от премиера Николай Денков, след това от президента, срещи с службите. Как бихте оценили действията? Навременни ли са те у нас като за някаква предвидимост, като закосвани последици, за които да се готвим от този военен конфликт? При цялата противоречивост на начина, по който са организирани, аз мисля, че една степен по-висока на готовност на българското правителство, на българската така, институции за готовност и отговор на тази безпрецедентна ситуация, на която сме свидетели, е добре за българските граждани. Оценката за ситуацията може да се промени във всеки един момент. Благодаря ви много за това, че се включихте в ефира ни. Благодаря ви. Румяна Бъчварова, бивш посланик на България в Израел, в ефира на Твоя ден. Продължаваме с новините, уважаеми зрители.